Хирургичният военно-медицински модул, който е деклариран за усилени сили на НАТО за бързо реагиране през следващата година, беше сертифициран през 2022. На съвместно занятие с бойни санитари модулът получи от оценяващата комисия оценка боеготов. Бойните санитари и спешния хирургичен екип отработиха различни стъпки на медицинската помощ в полеви условия. Оказването на първична медицинска помощ, усъвършенстването на евакуацията, медицинската логистика и процедурите за командване и контрол. Днеска беше практическото занятие, тактико-специална подготовка, в която колегите от екипа демонстрираха своите умения, именно триаж на пострадалите, реанимационен контрол на нараняването, хирургичен контрол на нараняването, подготовка за евакуация, определен на евакуационен приоритет. Бойните санитари от командването за логистична поддръжка оказаха до лекарска помощ на бойното поле на трима ранени и ги доставиха до хирургичния екип, който продължи с оказването на спешна хирургична и реанимационна дейност. Задачата на бойните санитари е да спасяват живот в първите минути след раняване. Тяхна е задачата да докарат до медицинския екип ранения и болния жив с поддържани жизнени функции. Трябва вие да бъдете много адекватни за първите 10 минути, първия половин час. Те са решаващи, нали, за оживяването на ранените. Да спреш кървенето с един турникет, поставянето, както виждате, на една лепенка, която е с клапа, решава проблемите. И именно с това, с тези адекватни, иначе не много сложни движения, се решава дали този човек ще живее или не. И вашата роля е абсолютно неоценима. Докарването бързо, само като транспорт, не е достатъчно. Нали, първичната медицинска помощ в най-основно базово ниво, което обаче осигурява спасяване на човешкия живот чрез спиране на кървенето, налагане на съответния, например, клапа при пневмоторакс или специфични превръзки и така нататък. Това са все умения, които бойните санитари придобиват тук в симулационния център. Нали, обезмисля нашата дейност насетне. 15-те военнослужащи от командването за логистична поддръжка са поредната група, която минава обучение за боен санитар. Това, което видях, наистина ме изпълва с увереност, че всички знания, които сте придобили, ще ги прилагате в ежедневната дейност. И мога да кажа, че съм горд, съм ваш командир и разполагам с такива военнослужащи, които работят с такава целодайност за придобиване на нови умения. Около 200 военнослужащи от различни формирования на армията преминаха курс по начална военно-медицинска подготовка за боен санитар през тази година. За 2 седмици военнослужащите без медицинско образование получиха теоретични знания и практически умения за оказване на адекватна първа помощ на пострадали при критични ситуации и в учения, както и в реални бойни действия. Научихме много и полезни неща, които надяваме се да можем да приложим на практика дори в цивилния живот. Първата седмица беше изпълнена с повече теоретични занятия, водене на лекции, които постепенно с напредъка на учебния процес и навлизането в втора и съответно последна седмица от курса за болни санитари се изместиха от практически занятия. Тези 2 седмици заминаха бързо, неусетно. Научихме много полезни неща в живота, за бърза помощ. Първата помощ е най-важна, първите 10 минути. Те ни помагат за ситуации извън работата, в човешкия живот, при катастрофа. Много интересни неща научихме. Бяха много интересни, минаха много добре. Имахме теория, имахме повече практика. Научихме много неща. Най-важното при първите 10 минути за спасяване на човешкия живот. Какво трябва да направите в първите 10 минути, за да спасите бойния другар или пострадалия, или който да се нуждае от помощ? Първото най-важното нещо е кръвоспирането. Да спрем кръвта, оттам нататък да го излечеме до безопасна зона, за да могат медицинските екипи да се погрижат за него. Нещата, които научихме, ще бъдат много приложими както и на бойното поле, така и в ежедневието. Научихме, че много е важно да се спасява човешки живот
и нещата, които научихме, нали, ще ни послужат, нали, и в реалния живот. Спиране на кръвозагуба, спиране на кръвта, шиниране на крайници, които се случват на бойното поле. Кое ти беше най-трудно за овладяване? Хора, които не са учили медицина, сега все пак се налага да се сблъскват с някакви медицински техники. Ами практиката да бъде честен. Тя беше най-интересна, но най-трудна, защото човек докато не види, не пипне, не се сблъска с това, не може да каже как е. Отстрани е много лесно. Бойните санитари са тези, които са най-близо до пострадалия на бойното поле в първите минути след нараняване. Затова и подготовката има от ключово значение за оказване на долекарската помощ. Съпознати сме с алгоритъма, прилагането на правилния алгоритъм при действие при оказване на първа медицинска помощ на пострадали на бойното поле, а и не само, както споменах. Можем да реагираме по подходящите начини, защото първите между 2 и 5 минути за пострадалия са от изключително важно значение. От тях до огромна степен зависи, понякога зависи дали той ще продължи да живее или не. И правилната намеса е от изключително важно значение. Най-важните неща, които научи тук? Ами да знае какво прави, да не се притеснява и да е сигурен в неговите умения. И да знае последователността, в която трябва да действа. Това са най-важните неща. Ние научихме точните алгоритми, точната последователност на тези алгоритми, начините на прилагане. Работихме, оттренирахме различни видове травми, травматична ампутация вследствие на взрив, отворена гръдна травма, пневмо и хемо торакс, артериално кървене, начини на спирането му, гръбно-мозъчна травма, правилния начин, по който трябва да бъде отреагирано, начини познати и не чак толкова и алтернативни за изнасянето на пострадалия от бойното поле и като цяло от мястото на происшествие. Автоматизират ли са тези знания? За краткото време, в което бяхте тук, можеш ли сега да кажеш, че вече знаеш най-основните неща? Най-основните неща, да. Ще мога да се справя, нали, с най-основните неща, но е нужно, както казах на преди малко, е нужно и повече теория, и повече практика. 9 военнослужащи от съвместното командване на специалните операции също преминаха курс по военно-медицинска подготовка за боен санитар. Те вече имаха начална подготовка в ВМА и в военни бази в Германия, затова и в този курс беше увеличена трудността, като трябваше да оказват първа помощ на повече пострадали с различни наранявания. Сметнахме, че е удачно точно с тях да въведеме този експеримент, да разшириме да увеличиме трудностите, да разшириме кръгозора и смятаме, че те постигнахме така желания резултат, справиха се добре в сравнително напрегнатата бойна обстановка, тясното бойно поле, те успяха да отреагират адекватно и да окажат помощ на двама пострадали с тежки травми, различни. Едната беше с ампутация на крайник, другата беше с коремни наранявания. Справиха се добре. След като вече са минали един път медицинска подготовка, чисто медицински нещо ново включихте ли, с което да ги обучите да надградят това, което вече знаят в оказването на първата помощ на бойното поле? В конкретния случай единия пострадал беше с коремна травма. В курсовете в чужбина се набляга преди всичко на оказване на помощ на пострадали с крайниците, тъй като в западните армии повечето или почти всички военнослужащи с бронежилетки, което намалява от своя страна риска за нараняване в коремната област. При нас, за съжаление, не стоят така нещата, т.е. има риск за коремни наранявания и такава беше идеята да демонстрираме нараняване в коремната област и те да могат да покажат мерките, които се прилагат. Смятам, че се получи добре. Манекените са високотехнологични и успяват да пресъздадат така в голям обем една достоверност на ситуацията. Бойните санитари демонстрираха наученото и пред курсанти от Висшето военно-въздушно училище, които бяха на обучение по авиационна медицина. Те са първите, които ще дойдат при пострадалия или, не дай си Боже, тежко ранен
пилот или пък катастрофирал хеликоптер или самолет транспортен. Там има много мероприятия, които зависят точно от тези хора, които ще бъдат първи при вас. И те ще направят нещо подобно на това, което видяхте. Така че вие трябва да сте готови за техните действия, по възможност да съдействате на това, което се случва, защото ситуацията там е много сложна. Там има противници, чувате гърмежи и така нататък. Нашата идея от тук нататък е да разшириме още повече, нали, тактическите елементи. Към момента те преодоляват водно препятствие, атака с химическо оръжие. Може би в бъдеще ще разшириме тактическите възможности с извличане на пострадал от бойна машина, с преодоляване на телени заграждения или пък на други препятствия. Така че ще разширяваме възможностите за практическо обучение, което предлага Център. Бойните санитари участваха в съвместни занятия с първите цивилни парамедици, които се обучават от тази година в Военно-медицинска академия. Седем души се записаха за курса, който продължи 6 месеца. Част от тях са свързани с системата на здравеопазването, други служат в българската армия. Когато разбрах, че ще има курса парамедици, изобщо не съм мислила. Моментално реагирах и се записах, тъй като осъзнавам колко е важна първата помощ, оказването на първа помощ на пострадал. За първите платинени 5 минути и първия златен час. Тъй като при нас има страшно много напрежение, страшно много мероприятия, които са извън района на формированието, има травми. И за мен беше много важно да мога адекватно да реагирам при една евентуална травма. Да мога да окажа първа помощ на пострадал колега. А при мен нещата дори са много по-сложни, защото ние сме си като едно семейство. А когато помагаш на близък, тогава вече не трябва да се допускат абсолютно никакви грешки, а и оказващия първа помощ приема лично нещата. И затова трябваше да се усъвършенства. Трябваше да награда знанията и уменията, които ги имах в някаква минимална степен. Преди това минавала ли си курсовете за бойни санитари, които се правят? Да, имам два етапа курс на бойни санитари. По стечение на обстоятелствата два пъти съм минала през този вид обучение. Записах курса от любов към оказването на първата помощ и спасяването на човешкия живот. Отделно, нали, доброволец съм към Червения кръст, към отряда за аварийно спасяване, който е по другото име към Червения кръст, НЕРБАК, национален екип за реакция при бедствия, аварии и катастрофи. И от години се занимавам с това нещо и ми е при сърце. Откъде тази любов към спешната помощ, към оказването, към БЧК, изобщо към цялата тази дейност, която... Любовта ми да помагам е това, което без дори да получавам нищо за мен, това е... Идва ми от, как да го кажа, идва отвътре, от душата ми. И за мен това е важно, защото се чувствам значим и мога за това, че мога да помогна на хората. По една друга форма. Пряка или непряка. Продължение на 960 часа бъдещите парамедици получаваха медицински познания. Половината от часовете бяха практика в различни отделения на болницата. В Военно-медицинския тренировъчен симулационен център се отиграваха различни сценарии на оказване на помощ. От единични случаи на болни с травми до инциденти с множество пострадали. За началото спомняш ли си на курса първият изблъсък с пациент? Първият изблъсък беше в операционната и... Беше интересен момент, в който нов момент, емоционално нов, защото човека най-първо е в съзнание, след това
е в, нали, под контролирана анестезия и, да, беше интересна емоция. Трудно би могла да се опише. Как минаха за теб тези 6 месеца? Ами за мен лично беше много интересно. Практическите занимания бяха наистина много полезни за мен. Научих се да поставя мускулна инжекция под кожната, аз я знаех, но тук се доусъвършенствах. Вече съм по-сигурна в това, което знаех, вече съм по-уверена в себе си. Абукат никога не бях поставила, вече мога и това нещо да правя. Абукат е много важен, много е важно да се хване венозен път, източник, когато има пострадал. И мисля, че понатрупах все още знания. Надградих. Но, честно казано, не съм на 100% сигурна в уменията си и не мисля да спра до тук. Следващо ниво. Следващо ниво парамедик. Следващо ниво парамедик. Може и нещо повече. Имам време да помисля. Просто медицината е такава наука, където непрекъснато трябва да се чете и надгражда. Просто няма научаване. Стигнах до такъв извод. Винаги има нещо ново и нещо, което не си сигурен дали е точно така. Работата на парамедикът е отговорна, понеже той трябва да стабилизира пострадалия, което може да е животоспасяващо. Уменията и опитът, които парамедикът трябва да притежава, са способност за самообладание в критични ситуации, за бързо взимане на решения под натиска на живота застрашаващи обстоятелства, умения в сферата на първата до лекарска помощ, физическа и психическа сила. Се запазва самообладание, когато попаднеш в подобна ситуация? Ами, де да знам, може би всичко се дължи на адреналина. И когато има такава ситуация, просто се хвърляш в боя, както се казва. И действаш. Нямаш време много да мислиш. Дуално с екипност, как се върши тази работа? Ами, с екип е много по-лесно. Много по-лесно е, защото има и ситуации, когато наистина трябва да е повече от един парамедик. Да има екип. И екипната работа е много важна. По време на държавния практически изпит беше демонстрирана спешна помощ на пациенти в различни състояния. Със съмнение за остър инсулт, с травми от наранявания, припадане от голяма височина, с изгаряния. При възможност проверяваме първо хемодинамиката. Тук нямаше изгаряне, затова на тази ръка сложих пулсоксиметъра. Имаше ли други хора с вас? Да, и каквото случи, пушихте. О, не са пушили от любовта. Да, точно така. Дръжте си ръката спокойно. Това са стерилни превръзки, които изваждам от индивидуални. За да натъща направя превръзка тип лапичка, за да огранича допира с ръката. Да, стигаме. Какъв става въпрос за пожар, с дрезга, хриптяш глас? Какво трябва да направим за белия му дроб? Но кислова да му дадем. Да. Не може задължително кислова терапия, да. И да следим сатурацията, да не спада, което ще е признак за отравянето с въглероден окис. Кой е най-трудният случай? Неврологичните, травматологичните, множеството пострадали изобщо? Множество. Кога е? Множеството пострадали. Защото човек трябва да се справи с хора, които са в шок, които са с кръвозагуба, които са трищавили загинали пациенти, хора, които са в стрес, може да има близки, деца, и това е според мен едно от, когато е едно масов инцидент, това е може би най-тежки според мен. Всичко е стресиращо. Всичко. Зависи от степента на травмата. Когато говорим за масова ситуация, бедствия, аварии, когато има масово пострадали, тогава е много тежко, защото пък там трябва да се направи бързо, много бързо трябва да се направи точен триаж. Така и на бойното поле. Така и на бойното поле, да. Да, сортировката, където трябва да решиш. Да вземеш решение кой да живее. Искам да ви пожелая, освен успех, и така да бъдете старателни и внимателни в упражняването на професията. Да бъдете също, освен това,
внимателни към пациентите, грижовни и винаги да се съобразявате с така високите стандарти, които съществуват в медицината. Много важно да сте много добре ориентирани и подготвени, защото първият, който вижда пострадалия, сте вие. И от вашата помощ зависи неговия живот понякога. От вашата реакция, от вашата начин на реагиране, бързина, адекватно реагиране. Полагайте грижи и за себе си, защото стресът е голям. Тоест и пациенти си пациенти, но се грижете и за себе си. Това, което намалява стреса, е екипната работа, истинската екипна работа, не всеки за себе. След завършването на обучението, курсистите имат компетентност да могат да правят триаж, да могат да преценяват кое е неотложна, кое е спешна помощ, при необходимост да обезопасяват пациенти за транспортиране до болница, където да бъдат прегледани от лекар. Покриха ли са очакванията ти от това, което предварително си мислеше, че предлага обучението, че работи парамедикът? Покриват ли са очакванията от професията, от обучението и заобщо от всичко? Да, за мен лично се покриват. Очакванията и реалността. Казваш, че искаш да продължиш, искаш още повече знания. От този курс, който мина в момента, повече теория, повече практика, на кое повече да се наблегне, чисто за себе си, така като си даваш сметка, не да даваш препоръки, разбира се, на лекарите на това. Ами, според мен, трябва някакси да се съчетае теория, практика. Всъщност, когато учим дадена система, след това да имаме само на тази система практика. Защото сега курсът ни беше разделен на две части. Първата част ни беше теоретична, втората част беше практична. И ние докато стигнахме до практичната част, някои неща вече ги бяхме позабравили. Четейки много материал, започва да ни става една каша в главата. И притеснявахме се. Имаше доза притеснения. При някакви ситуации сме си задавали въпроса какво точно беше. А когато се обиграе, поне това е лично мое мнение, когато се обиграе теория, веднага практика и това да е в продължение на примерно по-дълъг период, 10 дни, да речем, на дихателна система сме. 10 дни. До обяд теория, след обяда възможни, да, практика, възможни заболявания, травми с дихателна система и практически да се обиграва. Може би това е начин, по който по-лесно се запомнят нещата. От възможностите на военно-медицинския симулационен тренировъчен център бяха впечатлени студентите по медицина, които участваха в Международния биомедицински конгрес. Част от програмата му бяха практически занятия в най-големите болници в София. Във военно-медицинска академия бъдещите лекари се включиха в обучението на бойни санитари за оказване на първа медицинска помощ. Според сценария, производствена авария срутва сграда и затрупва военнослужащите, които са в района. Техни колеги трябва да окажат първа медицинска помощ и да евакуират ранените до най-близката болница. Най-важните стъпки за спасяване на живота на ранен показаха военнослужащите от 61-а механизирана бригада. Как се осигуряват проводимост на дихателни пътища, овладяване на кървене, поставяне на турникет и шиниране на наранен крайник. Какви са животоспасяващите мероприятия в спешната медицина, им обясниха преподавателите от военно-медицинския тренировъчен симулационен център. Това е така наречения каждански колектив, който където събраните хора от мястото на происшествие биват докарани тук. Нашата работа е първо да стабилизираме пациента и да преценим дали ще може да го лекуваме на място или ще трябва да бъде репатриран наземен или чрез въздух до съответното място, където може да се окаже помощ. Вие на такъв тип пациенти знаете, че освен кървенето, освен травмите, които може да ги има, кървенето, което може да е вътрешно и външно, може да се развие и кръш синдром. Знаете какви са последиците от него. Тоест, такъв пациент ще бъде транспортиран във всички случаи. За първи път присъствам на такова обучение. Наистина съм много изумена. Въобще не съм очаквала, че има такава апаратура дори в България. И ми беше наистина много интересно и смятам, че всеки един медицински представител, дори не медицински представител, ми всеки човек трябва да знае в такива критични ситуации как да действа бързо, да не се паникьоса, защото паниката играе винаги лоша шега на човек.
и трябва да знаем как да се успокоим и да действаме най-рационално, да бъдем най-полезни на нуждаещите се от нас. За първи път своето обучение четвъртокурсниците интубираха пострадал. Само съм гледала в операционна, гледала съм естествено по филмите, но сега за първи път практикувам и наистина доста по-трудно на практика, отколкото така човек да види отстрани. Студенти по национална сигурност в Унибит пък бяха запознати с развитието на военно-медицинската академия до една от най-елитните болници у нас, ролята на военната медицина за националната сигурност и участието на военни медици в международни мисии. Още едно време, Илиадата, Омир казва за лекарите така, че един лекар е по-ценен от цяла дозина мъже, защото само той може да вади стрели и да налага лечебни треви. Още от тогава е фиксиран огромния смисъл на лекаря и на военно-медицинската служба в армията. В нашето общество и ние винаги подхождаме някакси лековато към нещата. Военно-медицинската служба се свързва с ВМА и то нейната Софийска болница. Всъщност ВМА представлява конгломерат от 7 болници, които са разположени на стратегически места в България, имат свои зони на отговорности и над 160 медицински пункта, които са в съответните войскови части. Като тези пунктове са между 2 и 13 човека вътре като състав. Те са различни степени на компетентност и съответно са задачи. И понеже започнах с история, едно време, през 1893 година, един от много известните български лекари тогава, медици, военни медици, Игнат Бернер, той пише една статия, която се казва «Някои мисли върху военната медицинската служба». Анализирайки какво се случва с медицинската служба при тогавашната още млада българска армия, казва, че Софийската дивизионна болница трябва да стане пример във всяко едно отношение. Тя трябва да бъде образец не само за военните болници, за всички болници в България. Смея да кажа, колкото и напомпано да звучи, че ние следваме този принцип. И в момента Военно-медицинска академия е най-елитното лечебно заведение в България. Изобщо не се притеснявам да го кажа. То е акредитирано по 56 специалности за обучение. Всъщност България няма друго лечебно заведение, което да е акредитирано по толкова специалности. То може да обучава и по още 12 немедицински специалности, но свързани с медицината. Също така притежава собствен обучителен център, който от една година и е симулационен тренинг център по примера на американските тренинг центри за подготовка на бойни санитари и на парамедици, които действат реално в бойните действия. Какво е ролята на военната медицина в националната сигурност? Армията по принцип има 3 мисии и предполагам, че това е предмет на изучаване в факултета и ние директно сме свързани с изпълнението и на 3-те мисии на въоръжените сили. Естествено, при защитата на териториалната цялост на държавата, при възникване на война, нашата мисия е да участваме във военните действия като военно-медицинско осигуряване. Когато имаме мисии зад граница, нашите медици участват абсолютно равностойно като всички останали нации. И в момента имаме екипи, които са в горещи точки като Мали и в Западните Балкани. От 1905 година започват мисиите за военно-медицинска академия. Първата военно-медицинска мисия е Руско-японската война, където имаме 5 медици българи, които работят на руска страна.
До сега са направени най-малко 680 мисии. Преминали са над 2000 човека през тези мисии. Това е една много сериозна работа. Предимно при осигуряване на наши съюзнически войски или наши военни подразделения. Третата мисия на въоръжените сили. Това е подпомагане на населението при бедствия, аварии, пандемии и други неща, които се случват с мирното население. Навсякъде армията, където участва с подпомагане, знаете още първите години на бежанци на границата, наши медицински екипи извършваха прегледите и медицинското осигуряване и на военнослужащите, и на емигрантите. За различни бедствия, наводнения в мизи и къде ли още не, нашите медици винаги са на първо място. През тази година беше прият нов випуск курсанти в специалност медицинско осигуряване на въоръжените сили. 20 момичета и момчета започнаха обучение едновременно във Висшето военноморско училище и Медицински университет във Варна, като се присъединиха към почти 100 младежи от предходните 5 випуска, които са в различна степен на подготовка. Първите прияти преди 6 години вече провеждат държавния си стаж във Военно-медицинска академия и през 2023 година ще се дипломират и ще бъдат разпределени във военните формирования.